365 български приказки за лека нощ е невероятна книжка за малките деца. В нея има приказка за всеки ден на годината. Разделени на месеци, приказките са разделени и тематично според сезоните. Невероятни цветни иллюстрации, езикът на изразяване на историите е достъпен и интересен, специално пригоден за малките деца. Златното момиче, майчина сълза и червената шапчица са само част от прекрасните приказки, сценни послания за доброто и злото, за майчината милувка, за доверието и лъжата и за прошката. Всяка вечер по една приказка в книжката 365 български приказки за лека нож ще пренесат децата в сладък сън.